Значи ще изнесем от името на фондацията за 8 март някои дълбоки неща за жената. Учителя казва, думата жена, според първичния език, означава живот. Това е живота в мистерията. Ще обясня. Жената душа няма сътвореност в себе си. Тя е вкусът на любовта. Жената душа е величествено явление, защото тя е древен изначален лъч и от Бога, и от мистерията. Тази божествена жена душа е портал към Бога, тя е ключ и тя твори Бога в нас. Но който не е преодолял себе си и не е постигнал своя дух, своята божественост, той не може да срещне тази велика любов, зад която е Бог. Първо е била любовта, после е слязла от мистерията и се е облякла в таинството душа. После тази душа е слязла и е станала изначална жена, която е част от Бога и част от великата душа на Бога. Част от великия замисъл на Бога. Тази величествена жена душа е отвъд историята. В нея няма време. Тя живее в тишината на своето изначално и първично състояние. Даже тук, ако трябва да допълня нещо, изначалното състояние е преди Бога. Абсолютното прасъстояние. Тогава Бог още го е нямал. Това са много дълбоки неща иначе. Така, любовта. Любовта като мистерия в абсолюта. Любовта е древното състояние на самия Бог. Тази жена душа не е нито земна, нито духовна. Тя е божествена, първична. Тя е от съвършенството на Бога. Тази изначална жена душа е над човешкото виждане. Тя е промисълът на Бога. Ако не беше тази жена душа в света, която съществува и не съществува, светът щеше да се разпадне. Без тази любов нямаше кой да огрее света. Истинската любов в жената душа знае своя път към Бога. Любовта е сърцевината на жената душа. Жената душа е слязла любов на Бога, на самия Бог. Тя е Божие слизане, но хората не познават Бога тотално и затова не познават жената. Любовта на жената душа е еликсирът на живота. Чрез жената Бог е слязал. Чрез жената любовта е тук и затова жената е видима мистерия, защото тя е сърцето и сърцевината на любовта. Жената е душа, означава тя е същност без време. Ако жената душа срещне любовта, тя става велика преданост. Жената душа няма име. Душата е любов, а името е нещо преходно, нещо временно. То е свързано с тялото. Истинската любов е среща на две осъзнати, несътворени души. Тук се срещат две дълбини, две чисти, съкровени дълбини. Тялото на жената има име, но душата е без име и без образ, защото тя е безименна. В жената душа Бог те прегръща. Да застанеш срещу жената душа, то е да застанеш срещу незнайното, срещу мистерията на Бога. Тот казва, че тайната на жената душа е в това, че тя е по-древна от живота. Истинската жена е любов и тя е завръща човека в изгубения възглед за нетера, за Бога, пак от тот. В истинската жена душа звучи само Бог, защото тази жена е докосната от Бога и от мистерията. Като цяло това е египетски възглед. А жената земя трябва да изстрада своя път и да се завърне в рая на душата си. Душата е изгубената райска градина. Това се е случило, когато човекът е бил изпъден от душата си. Той е изгубил душата си, Бог е отделил, за да ни я развали. Човека да ни развали душата. Жената душа е мостът над света и над празнотата. Без познаването на истинската любов, светът се превръща в разцъфтяващ се хаос.
Ти не можеш да откриеш истинската любов или жената любов. Тя е дар. Или я няма. Трябва да почакаш, трябва да озрееш. Разбирането на тази любов е дълбинно посвещение, но тайната пак се остава. Любовта е, която разбира живота, а не знанието.